Здравейте, прекрасни момичета! В това видео ще споделя за моите 5 любими пяни за коса, които хидратират и оформят перфектно всички кадрици, така че ако ви е любопитно, останете с мен. Пяна номер 1 е тази на Lorven. Води се Absolute Volume Styling Mousse. Тази пяна от всичките има най-силен фиксатор, който е на степен 4, както може да видите тук. Оформя много добре и в същото време хидратира, придава една еластичност и блясък на самата коса. Пяна номер 2, това е Intessa Styling. Тази пяна лично мен ме впечатли много, имайки предвид ниската и цена. Беше нещо около 5 лева, като наистина хидратира и оформя много добре кадриците, като самата кадрица се задържа дълго във времето, било то 3 или 4 дни от оформянето. Наистина кадрицата си стои. Обогатена е с пантенол, което допълнително хидратира кадрицата. Брой номер 3 за пяна, която ми е в топ 5 категория. Това е пяната на Ноа. Единственият продукт, който съм използвала на тази марка, но момичета със сигурност бих изпробвала и другите им продукти, още повече, че са произведени в Италия. Аз имам лек афинитет към италианските продукти, било то за кадрици или не. Това се води мус, който е специално за обем. Специално си го взех, за да мога да изправям косата си с четка и сушуар. Просто нямах такъв продукт, който да създаде допълнително обем, но освен обемът, той и подхранва косата, защото е с сладък бадем и арганово масло. Тези две съставки наистина допълнително обогатяват косъма и не оставят това усещане за сухота в косата. Обемът, който се придобива от пяната, е страхотен. Използвала съм го и за оформяне на естествените кадрици, така че продуктът е и 2 в 1. Препоръчвам. John Frieda. Продукт, който дълги години беше в топ класацията ми за къдравата коса, специално за пяна за косата. Много го обичам, бори се с фризът, хидратира много добре, оформя страхотно, като няма го този стилизиращ ефект, както при Lorven, а тук по-скоро е задържане на кадрицата и хидратация. Мусът е обогатен с шипково масло и е специално създаден за къдрава коса. Момичета, препоръчвам ви да го пробвате. Ето го и последният продукт от моята класация, Brave New Hair Coconut Curl. Това е мус, който е обогатен с пребиотик и хидратиращ фермент. Мусът е хубав с това, че хидратира наистина много добре кадриците, не отежнява самата коса и в същия момент създава един много добър финиш и завършек на кадрицата. Пак казвам, продуктът е съобразен специално за къдрава коса, защото набляга върху хидратацията. А както знаете, момичета, ние с къдравата коса си имаме нужда от хидратация. Така че препоръчвам този мус пяна, наистина е страхотен и е с много приятен аромат. Това са, момичета, моите 5 любими пяни за коса. Надявам се, че са ви допаднали. Ако сте изпробвали някой от тях, може да коментирате долу и да кажете как са ви се сторили. Ако имате някакви други предположения за пяна за коса, също ще очаквам вашите коментари. Така че дано да съм ви била полезна с това видео и до скоро! Чао!